Добре, втори дубъл. Първия снимах просто микроволновата си. Добро утро, скъпи приятели. Едно бързо включване от мен преди да потегля. Мисля днес да ви взема с мен. Ще ходя на поход с Силви, с Monkey Boy и с още две другарчета потенциално. Това ще ми е първи поход и реших защо да не ви взема с мен и да ви покажа гледката. Надявам се да не е много мъгливо и да не е много заледено, въпреки че съм си взел нужната екипировка. Аз, разбира се, ще се отдам повече на изживяването. Ще гледам да снимам само когато намирам някаква гледка за красива или за някакъв момент, който е някакъв преходен. Аз съм развълнуван за това преживяване и нека започнем и да потегляме. Добре, айде да ходим. Започваме! Hell yeah! Не се спря, Обу-бу-бу-бу. Абсолютно пуква, брат. Така е. А ти бе? Още 242. Падна ти шапката. Да, знам. Уа! Гледай колко е готино назад. Ще си изплюя дробовете. Така трябва. Е, това е. Си малко човеченце. Къде овчица, виж кое мекичко. Ето и мама. Убу-бу. Пупи. Тук със слънцето. Сега само мъгла. Скали върху скали. Защо не правят по-широки качулките? Скали сепшън. Аз чуя, що не ги правят. Пропадет! О, брат, ти трябваше да хванеш моето пингвинско. О, това не е толкова меко. Чисто е. Виж, кой е готино? Си, какво ще кажеш за похода? А? Какво ще кажеш за похода? Вече, брат! Баси. Добродава ми ушите. Носи чорапи. На ръцете, малко. Давай, излизи от кадър. Истинско. Не се вижда върхът! Пупита! Това момче. Е, това шараното е Лола. Немската смеска е Макс. Така ги кръстихме. Те са много добри пупита. Най-големият джоб. Това е слънце, бе, човек. Ти. Е, това е кино. Ола, я влезе в кадър. Дела. И сме Снимай снимай. колко. Гледай, глад.
грозната София. Пупите! Активната сграда. 87. Още малко. Изпратихме ги момчетата. Пак дойдоха. Защо? Защо? И лакомствата не ги заблудиха. Ще плати батерията. Няма никой там. Още малко, още. Колко колчета остават още? Слънцето е там. Още няколко колчета, 1 часа е. Е, това е за катеране. А това верно малко катерата? Някой може да е пробвал, аз не съм сигурен, но аз бих пробвал. Още 40 колчета остават до Черни връх. До Черни връх. Отиваме там. Ще малко да чилнем и да презаредиме устройството, че с това цялото снимане мен ми остана. Оп. Мен ми остана 10%. Добре, че не съм сам, иначе ще бъде много интересно. Айде. Последни проценти батерия. Дали ще хване? Дали ще хване поената в мъглата? Почти сме там. Още няколко колчета. Стигнахме! Още малко. След това ще слизаме. Много леко. Тук обаче хапне малко. Ей, не си махме храната в началото. Храната не я си махме в началото. За всичките българи. Най-хубавото да снимаш как накрая си изял всичко, брат. Реално. Нищо пак не се вижда, човек. Много мъгла има. Къде отива хижата, бе, брат? Хижата. Минахме ли примерно 20 метра? Гъста мъгла, гъста. Че кръкът ти може да се върти на където си иска. Това не значи, че трябва да Пак ли? Ама на такъв пресечен терен малко е отдолу. Контузи си коляното. Има слънце вече. Излезнахме от мъглата. Но тук вече май лесно. Ега си красивото. Добре, че се екипирах. Вчера се ходи до Декатлон да си взема придобивки за поход. Взех си така да е маска за лице, ръкавици и някакви ловджийски чорапи, които свършиха неприятна работа всъщност. На краката дори един път не ми стана студено, може би всъщност в хижата, където хапвахме. Чак тогава ми стана студено по някаква причина, обаче сега не ми е студено така, да може би, защото се движа. Но да, невероятно преживяване сега. Да видим, докато слезнем дали ще е така. Сигурно и малко се контузи, малко и коляното, ама ще умине. Добре, сте толкова си паза батерия. Ето там бяхме. Яко. После ще ви покажа на Apple Watch колко време сме окатерили това.
този връх. Сега отиваме към Леко. И така. Хайде, драги зрители, ще се срещнем у нас. Или може би по-натам. Как ще падна? Виж, това дъга ли е? Не е дъга. Какво е това? Просто е свлачка. Паси майката. Не е така. Облак е. Просто е по-сок облак е. Да, ще е beautiful. Ма някаква къщурка просто. Това е наблюдателница. Вече дори не виждаме планината обаче. Баси. Гаси. Това е Гучи и хотелчето с панела. Дюнери! Hell yeah! Обичам цивилизацията вече. Така, драги зрители, вече е много след самия поход, но пак исках да ви споделя информацията от самият поход, нали, калориите, които съм изгорил, пътя, който сме извървяли и колко време е отнело. Тук ще поставя информацията. Горе-долу 6 часа и 40 минути сме изкачили от Железница до Черни връх и от Черни връх до Алеко. Общо към 7 часа, плюс-минус. Особено като си има преди, че останахме малко повече време на хижата горе. Към 15 км беше целият поход и активни калории, които, нали, не вярвам, че съм изгорил чак толкова активни калории, но също така може и да съм. 1890 калории активни и общо 2363. Като си има преди, че след като приключихме похода и се прибрах вкъщи, аз си свалих часовника. Така че може и да са към 3000 общо, нали, пасивни калории. Беше много изморително. Не очаквах да има чак толкова лед. И както видяхте, имахме компания, Макси и Лола, много сладки кучета. В крайна сметка и двете успяха да си тръгнат безопасно. Макс пое с една група и Лола, реално се надявам и тя да е поела с някаква група, понеже докато бяхме в хижата, след като излезахме, тя изчезна, затова предполагам, че си тръгна с някоя друга група. Със сигурност се е тръгнала, понеже тя е селско куче, няма как да се изгуби. И да, това са, нали, общите данни. Тук може да видите, нали, пътя, който сме поели. Който реално разбрах, гледайки по картата, че до Алеко тръгнахме по малко заобиколен път, затова малко се и удължи и самата пътека. Не беше възможно най-праволинейна. Но имайки предвид, че Силви леко се контузи, въпреки че той не признава, че се контузи, леко се контузи, или поне негова стара контузия се събуди и малко му попречи. Но да, общо взето беше изключително красиво. Честно казано, от това имах нужда насред природа, с приятна компания и с животни. Беше наистина невероятно преживяване. Със сигурност много бих искал да повторя. Затова може би другата година поне 5 похода да направя в рамките на 2026. Независимо дали е пролет, есен, лято, зима. Може и в 4-те сезона. Но да, това е нещо, което може би ще искам да направя другата година. И да, това беше малко някакви бързи мисли и разсъждения над целият поход. Много се радвам, че споделихте с мен това преживяване. Кадрите малко са общо взето вятър и тук там е разкъсано говорене, но мисля, че пак ще оцените гледките. И да, много благодаря на Силви и другарчето, което беше с нас. Силно ви ценя. Мерси, че ме поканихте на това приключение. Наистина си прекарах невероятно. И да, скъпи зрители, аз ще ви видя в друго видео. До скоро. Чао, чао.